Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на House Flipper. Помните, миналия път ремонтирахме къща, в която открихме 100 годишен сейф и изкарахме добри пари, както и обзаведохме къщата по много як начин. Нямам идея какво ще стане днес, но нека видим. А преди това обаче, ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да видим 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, днес от 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay. Така че ако ви се гледа, линк може да откриете долу в описанието, идвайте и да се забавляваме. Нека отидем сега към нашия прекрасен лаптоп и да видим какви оферти имаме. Тази къща беше останала от предният път. Тук имаме някаква друга, която е с цели 9000 долара бюджет. До цяло нямам идея колко нови къщи са вкарали, но се надявам, че ще бъдат повече, за да не свършим толкова бързо с поредицата. А сега избираме тази, която предният път не успяхме да довършим, тъй като тази ни отне твърде много време, и да започваме. Олене майко, имаме бункер отпред! Тъкмо ще си изхвърля костилките от черешите. Не знам за вас, обаче аз много обичам плодове и днес приядох много, много тежко с череши. Хората, които са продавали къщата, са се разделили по време на нейният ремонт и някои от нещата са чисто нови, но някои са стари и, както виждате, имаме нужда от почистване. Добре, да видим. Двора определено не е най-чистото нещо. Тревата ми стига до колената, което е лошо. Нямаме ли косачка? Добре, как може да нямаме косачка? Аз не бих допуснал в двора ми да има толкова висока трева. Ужас. Добре, да разкараме тези дъски от тук, защото са ужасно много и стоят грозно. Така, този бункер... как и него ще ми го брои за буклук, бе? Аз исках да си го запазя. С Богом. А тук има сега 1000 малки тревки, които трябва да разкарам. Ох, аз от такива неща има алергия обаче. Казах ли ви? Майко. Бързо да ги разкарам. Докато не съм се разкихал още повече. Така, махаме и тези. И с предния двор сме готови. Чакай, what? Как да си отворим входа към задния двор? 20-20 би лайк. Ето така. Майко мила. Направо махам оградата. Окей. Уау. Този двор е наистина просторен и ми харесва. Представяте ли си тук да сложим един басейн? Една беседка с барбекю. Мали, направо рай. Така. Тук нямаме повече буклуци. Я да видим насам. Добре, и тук няма, което значи, че е време да се върна. Да сложа оградата обратно, където е мястото. И да влизам навътре. Идеално. Добре, да видим. Опала. Имаме чисто нова кухня, добре. Това е нещо, което най-много мразя да правя. Кухните. Имаме и много буклук, който ще разкараме за секунди. Опала. Нуждаем се от пот. Стената е гола. Имаме чисто нов диван. Охо. То даже още и опаковката не е разкарана. Супер. И сега, разбира се, трябва да направим избор. Да запазим сегашните, които са тези кожените. Или да сложим нови, които ще паснат по-добре с кухнята. Често казано, по-добре да паснат с кухнята. Все пак няма стена, която да разделя това нещо на две стаи. Тъй че ще трябва да избера мъжа. Опаля! И за жалост трябва да се сбогуваме с този диван и тези два стола. Добре, определено обаче кухнята ми харесва как е паснала тук. А я да видим какво има в тези двете стаи. А те са обзаведени. Ооо, колко сладка спалня. Искам си я за мен, въпреки че е в розово. Знаете, аз обичам розовото. Те искат да го продам това легло. Кво? Вече съжалявам за избора си. И тук какво имаме? Тук трябва да направя избор. Той избор ще го направим, след като довършим първо тази стая. Добре, да започваме.
купуваме две такива с боя и започваме боядисването на стената в сив цвят. Опала! Точно две кофи с боя ми стигнаха за боядисването на цялата стая. Не! Трябва да купи още една, тук съм забравил. Браво на мен. Това ми е любимото нещо. Да изпусна някое място. А, добре. Вече сме готови. Следващото нещо, което трябва да направим е да сложим порцеланова мозайка, която предполагам трябва да бъде за кухнята. Тъй че ето тук. Жалко, че до сега боядисвах. Просто не очаквах да има такова нещо, изобщо не погледнах. Помислих, че това е за пода, ама нищо. Сега набързо ще ги налепим. Разбира се, пак са ми казали по-малко отколкото ще налепя. 15, вижте докъде ще стигне са. Ето. До следващото. Смисъл, толкова ли не са могли да преброят и ето това и отгоре. Ей тия двете. Така ужасно с едно липсващо. И разбира се, това нещо сега няма да влезе в бюджета ми. И все едно съм дал повече пари. Ама да, разбира се. Ето така до тук. И отгоре сега да ги налепя. Оп, готово. Добре, стана красиво. Ама, тъй като ми останах още плочки, защо да не налепя още натам? Ей, тук зад хладилника също. Поне да е до край. Не мога да видя там горе. Оп. Така, това е май последното. Да, ето така е по-красиво. Супер. Следващото нещо е да сменим пода с ето този. Окей. Така, това ще ни струва адски много пари. Така. Опара до тук. Е, what? Това е ужасно! А, как не ви е срам да изберете тоя пот, бе. Мале. Добре, надявам се като завърша всичко да изглежда по-добре. Добре, за тая стая не се забелязва, аз изобщо не обърнах внимание. Ох, майко. Така като е празна, обаче ми седи отвратително, не знам. Да видим какво трябва още да купим. Така, имаме масичка, която ще я съчетаем след като изберем, разбира се, дивана. Дивана ето този. Трябва да го направим да си паства с кухнята. Крачетата му нека бъдат бели? Или чисто черни? Нека са бели, ето така. И този диван ще го лепнем ето тук. Идеално! Да, пасва си с кухнята. Все пак за това направихме този избор. Следващото нещо е масичката, която ще бъде... Ето такова сиво дърво. А, това е тая маса, бе! Чайте малко, това е маса за трапезария, не за хол. Олеле, майко, трябва да я сложа въгъла. Хората влизат и директно гледат маса. Не! Не! Абсурд! Тия неща ги махам от тук, тук слагам дивана. По-добре да видя диван, отколкото маса, брат. Ужас. Добре. Да, по-добре дивана. То шкаф ще го сложим ето тук. Ще е хубаво, ако мога да го продам. Не ми дава. Жалко. Тази маса я слагам ето... Така. Това е някаква друга масичка.
Къде да я сложа са? Ужас. Мога ли просто да я скрия в някоя друга... Това е банята, what? О, колко яка баня! Въй! Ай, така ще направим размяна. Това идва тук и тая масичка е така. Опала. Ей, до контакта. Бум. Следва... Стол! Добре. Бели крачета, 6 такива столчета трябва да изберем. Това обаче ми седи твърде бяло. Ето това е по-добре. Добре, трябва да вземем 6 такива. Оп. Е, точно де! Идеално! Оп. И ето от тук. Готови сме. 6 стола. Няма да ги прибирам, така са добре. Само ако мога да ги подравня, че ме дразни единия да е по-напред. Идеално. И тия тук са равни. Имаме картина, ето тази, която ще я сложа над дивана. Само ако знам какво трябва да бъде изобразено на тази картина, ще е много хубаво. Буквално някаква мацаница. Ако някой от вас разбира тази картинка, да напише долу в коментарите. Тук имаме още една, която е буквално същата. Ужас! Къде да го сложа това нещо? То е ужасно! Така ли трябва да седи? Така ли? Не знам. Майко мила. Добре. И така я пляскам. Какво да се правим? Имаме от тези готините рафтове. Бяло ли да бъде? Я да има бяло как седи. Да, бяло е добре. Къде да го поставим? Не, тук някой като става може да го обърне. Ей, тук до входа. Имаш ключове, мяташ ги тук. Имаш обувки, слагаш ги най-отдолу. Идеално. Я да пусем лампите. То няма лампи. А, има само тук две. Две лунички, добре. Предполагам, ще трябва да купим и полилей. Не, няма всъщност. А, още един такъв раф трябва да взема. Майко мила. За бяло или лайт беше? Мисля, че беше бяло. Няма да видим. Купувам го. Да. И къде да го сложа втори такъв рафт? Ето тук до кухнята. Просто тук го слагам, защото няма къде другаде. Добре, следващото нещо, което трябва да вземе е маса. Ама от тези ниските за хола, супер. Тъкно си мислех вече, че няма да има масичка. Ето така, да си пият кафето и да си лежат. После имаме някакъв килим. Тъмно сиво. Трябват ни два такива. Разбира се, че ето тук ще ги сложа. Ето така. Муцка. Само да ги изтегля малко по-напред. Ма ако може да не ми бъгва, ще бъде супер. Игра. Ето така. Само един въпрос. Защо крачетата на масата минаха под килима? Я да видя дали ще се оправя, ако го преместя. Не, то килим бъгва. Много е дебел! И последното нещо е... тази патека. Буквално черга. Която я има само в ужасни цветове. И играта ме задължава да я купя. Къде да я сложа? Тя е ужасна! Майко мила! Ми ще я сложа е тук, пред кухнята. Само че какъв цвят да бъде. Жената като готви да я топло на краката. Цветна? Цветна май най-малко ще се забележи. Или по-скоро червена. Защото пода е леко червеникъв. Я да видим. Да. Червената най-малко се забелязва, ето така. Ох, радвам се, че свърших с тази стая. Защото някои от предметите са ужасни. Като този килим и тези... тази картина. Айде, тази пасва горе-долу с това нещо. Обаче тази тук, с това кафяло въгъла...
поне да беше цялата бяла. Тук във ванята нямаме нищо за правене, имаме нужда от лампи, които после ще се върнем да купим, след като видим с колко бюджет ще разполагаме. Тук имаме да премахнем това. И това е. Трябва да купим легло и някакви други глупости са. Ето го леглото. Е, със сигурност не е по-добро от предното. Тъй като пода е червеникъв, ще взема или чери, или ето това. Това е по-добро. Добре, как може първото само да е на раета, а после да са обикновени? А, добре, не са обикновени. Е, това ме кефи. И това също. Ето така, ще го взема. Айде де! Бе, това легло не се събира тука. Чайте малко. Тия рафтове трябва ги преместя. Чайте да ги пуснем тия лампички. Ето така. А, добре, идеално. Според мен хората са забравили да добавят, че трябва да се купи задължително лампа за тази стая. Виждате, тук си има. Тук просто май са забравили. Но нищо да е. Отново са сложили несветещите лампи. Буквално разлика почти няма, след като я пусна. Тя свети нагоре вместо надолу. А, друго, какво трябва да купим? Имаме пердета. За да бъдат в тон с леглото, ще ги взема в жълто. Ей така. Тук или тук? Чакайте, то трябва да купи някакво друго перде. А, това е дългото, окей. Значи това е за тук, ето така. Поне за тази стая имаме по-малко неща за правене. Опала. И... преди беше сладка единствено заради леглото. Сега обаче нещата си пасват доста и мога да кажа, че и така е добре. Нали, малко съм разочарован, че трябваше да продам това легло, ама... така е супер, според мен. Не е зле. Сега да се прехвърлим към следващата стая, която предполагаме офиса. Това трябва да го запазим. И то казва, че това е твърде голямо. Върви с пода. И според мен трябва да го запазим. Плюс че пише, че е част от историята на къщата. Бог знае само предните жители какво са правили на това бюро. Ще го запазим. Така. Да видим, имаме отново някакъв килим, който ще го вземем в червено, тъй като подът е червен. Не, всъщност чайте малко, може да не. Има ли го в тъмносиво? Да, има го. Добре, нека го вземем в тъмносиво тогава. Ето така. Мога да седна? What? Добре, добавили са други неща вече в играта, супер. Само не знам, що толкова малък стол са избрали, ама окей. Имаме този огромен полилей. А те са се сетили, разбира се. За толкова малка стая. Това нещо! Игра, ти ебаваш ли се с мен? Това не мога ли да го продам поне? А, добре, разкарах го. Майко мила! Това ако падне на човека на главата, ще го утрепе. Ще го направи на пастет. Ай, как свети. И някаква лампа за... това трябва да взема. Ето такава. Опана. Добре, идеално. Готови сме тук за това място. За това нещо имаме ли някакви задачи? Да. Трябва да бутна... трябва да бутна стените? Защо? Па! Па! Открихме тайна база! Майко мила! Добре! Това ми хареса! Майко мила! Погледнете какво имаме тук долу! Много буклуци! Много буклуци! Така... чайте да разчистим набързо. А, лампа имаме ли? Не, нямаме. Добре.
Я сега да разпродадем малко нещата, които трябва да махаме. Ето така. Готово. Трябва да сложим този пот. Това май ще бъде най-хубавият пот. Я да видим. О, да, брутален е ламинат. Много ме кефи как седи. Красота. А, имаме лампа, която почти не свети, разбира се. Тъй като искам да майко ми, на това съм забрал да го щупя. Всъщност няма да го чупя. Така е готино. Като някакво изоставено местенце ще бъде. Стените няма да ги боядисвам, ще бъдат голи. Ей така, тухла само. Ще подредя нещата. И ще стане брутално. Така. Само да преместя тия неща. Опаля. Казват ми да купя билярдна маса. Оооо! Кефи ме как са направили така, че във всяка къща да има нещо интересно. Мали, той е огромно бе. Къде да годяна са? Майко мила. Добре, тоя диван моменталически застава ето тук. Въгъла. Опала. Ах, сърби ме. Тази маса застава ето така. А това кресло... Ми ще го нагодим ето така. Няма къде ниче да го сложа. Малко сбутано стана, ама не е чак толкова широко мястото. Пък и не ми дава да продам той. Имаме отново огромен полилей, който нека бъде черен обаче. Все пак сме под земята. Ето тук ще го сложа. Не, не е централно над масата. Бум. А, идеално, я да пуснем. За толкова огромна топка не свети изобщо. И имаме джаги. Добре. Ще ги сложа ето тук. Да. И някакъв буклук не съм разкарал. Това трябва да го продам? Не. Добре, къде е той буклук? Точно над мен. Еми така ще го оставим. Това наше тайно скрито мазенце. То не е буклук. Играта ме задължава да щупя това. За жалост трябва да го струшим. GG. Мисля, че сме готови на 100% вече. Така. Ми не ми показва някакви проценти и глупости. Аз обаче ще пожелая да купя лампи. What? Каква е тази? Това е интересно. Нека го вземем в тъмно сиво. И да го поставим ето тук. Ууу, и свети доста. Само, че няма да е тук, а ще бъде ето тук, да речем. Да. Доста готино нещо. Така, имаме още бюджет и ще накупувам някакви неща. Тъй като ни остана още бюджет, ще накупувам още неща. И така, готов съм с промените, които са брутални. Имаме диамантено огледало, имаме мини алоэ вера, имаме други цветя, лебеди. Вижте само масата, наредил съм чаши, добавили са чаши. Имаме такива кърпички, които се поставят под чиниите. Имаме чиния с ябълки. Имаме легло за куче. Вау, толкова много неща са добавили. Имаме отново някаква огромна чиния с банани, ябълки, портокали, електрически чайник или там как се нарича кана. И някакви други джунджурики, буркан с семки май. И да, има още куп неща, които обаче ще ги пазя за следващия, последващия и така, докато накрая просто не приключим с всички неща. Тъй като на мен ми е най-лесно просто да закупя всички и да ги видите наведнъж. Но не, това не е целта. Целта ми е да ги гледате постепенно и така всеки път да ви е интересно. А сега нека видим какво сме направили.
99% от работата ни е свършена. Някъде нещо съм изпуснал. Моля? Това не е възможно. Никъде не съм изпуснал нищо. Тук няма нищо за правене. Тук няма нищо за правене. А, remove trash. Добре де. А, моля! Найлонче! Което не се вижда. Добре, готови сме напълно. Така. Вижте преди как беше и сега. Красота! Тук няма много промяна. Все пак запазихме стария интериор. Тук има доста, защото бокуците ги разкарахме. Отпред изчистихме. От другата страна, то е едно и също. А, спалнията? Забрави ли са спалнията, моля? Защо? Интересно решение на хората от играта. Но няма значение, надявам се на вас епизода да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, искате още, не забравяйте да пръстите лайк бутона и да оставите по един коментар, за да чуя мнението ви за това какво направих и дали искате още. Също така, ако сте нов канал, не забравяйте да се абонирате и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!